Кърпа, толкова да са жълтичките в тая къща, колкото са кончетата на тази кърпа, толкова да са момчетата в тая къща, колкото са ситни и здрави тези жички, толкова да запълниха барите с зърно. Да сте живи и здрави, стопанке, до година пак да ни посрещнете. Сега ни поиграйте малко. Damn it.